И здравейте на всички! Аз съм Марко и днес играем с Есто и Сантадо на паркур, да. Паркур. Той също има канал, може да се абонирате за него. Как е канала? Канала му е Есто и Сантадо, едно долна черта. Като сега ще се опитам да го настигна, защото той е много напред. Да, с паркура, даже съм на чекпоинта. Също така е голям бот и е хакер. Да! Искам му се на него, да съм хакер и съм бот, но тия неща не става, защото съм хакер и съм пролелелели. Марто, аре да знаеш къде съм на чекпоинт. Ма тук има задължение да се мине отстрани на един джамп. Задължение? Не задължение, ама е по-добре да минеш отстрани. Да, това си ти, значи си близко според мен. Близко си. Аз леко ще покажа така. Добре, не се обръща, ето ме. Ето го. Добре, сега си го мина и ако не умреш с. А то оттам ли трябва да се мине или от тук? Не, от тук не се опитвай, моля те, защото ще фейлнеш и... Не, няма стане, греса. Добре, близо си до чекпоинт. Къде е той? Още 10 км. Го сега просто скачи. Не, тук. Чакай се махна, защото... Так. Скочи отстрани просто. Не тази страна. Добре, следвам. Е тук. Да. И го скачи, това е така. Сериозно? Не, бата. Чекпоинта беше още един-два джъмпа, с смисъл такива ботски джъмпове и... Нищо. Не. Здраве. Що, но все пак... Все пак Антонио се телепортирал до там. Добре. Да, бе. Аре бе, някакъв ми се е наврял тук. Араб. Аз ти чакам тук, въпреки че прахо на задева. Сега ще стигне при тебе. Това даже може да не е клипчето, единствено за днес мога да днеска да качиме прено Skywars My Wars клипки постои. Да. Той ми рекламира канала. Да, и аз с моя канал. Мацките по бикини. Вау. Последното не беше, не е така. Трябва да снимаме някой път влог с двамата, защото не сме някакви такива срещали с интернет. Даже сме, често казано, много буйски. Да. Правили сме секс. Не, шегува се естествено. Просто сме трябва училище за това. Марто, къде си? Тъмън напреднах, стигна там до това, където като майншафт и се пребия. Що? Аз опитвам да мина назад, ама то пък е толкова трудно. Тейбъл, курското нещо, брат. Аз тъмън стъпа и се хлъзнам назад, защото натисна S. Което е шит. Марто, ти можеш ли да паузираш клипа, примерно сега го такова, след малко да го пуснеш? Не съм сигурен дали спра. Ето те! С фрапса не съм сигурен дали става. Добре, Марто, да знаеш, ти си води клипа, само не говори прости за мене. Сега едно заглушавам. Добре. След 5 минути, ако не е спрял клипа. Айде, сега. Да знаете, той е доста буйно момченце, изнасилва децата. Неща си чувам те. Аре, си заглушавам. Добре. И бе, момичета. Неща си чувам те. Биечки на циганета. Това не. И иска да ме изнасили и мене. Неща си. Аз не знам. Матия стига, брат, че е верно, ще проваля клипа на века.
Марто? Да. Сега. Добре. И така. Ето го стъкнат. И аз се превих естествено пак. Може да се абонирате и за него, както казах. Защото той ми прави славата. Той ми е менеджер. Той е Майк Тайсън. Той е Тони Тайсън. Той е Естои Тайсън. Той е Дупе Тайсън. Мастер Дупе. Така. Аре бе, те в шибаняти Стив. Може да не се засъка много често с него. Така. Чакайте да увеличим малко звука. Ай така мисля, че ще е по-добре. То не че има голяма разлика много, ма само да не е затворило това дете. Това дете е пълно с чуда си, с богато въображение. И прото. Ей. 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 Про. Про. Аз съм голямо про, ето го. И така. Хоп. И къде е чекпоинта? Не съм. Ето го. Ей. Ако ме чуваш, взех джъмпа. Чекпоинта. И сега съм про. Аз ще мина джъмпа, докато това момче се върне. Ще правя често клипове с него. И понеже той чака да му вземат нов компютър, може като му го вземат, когато и да е това. И той ще снима, и аз ще снимаме. И ще го говорим просто ти. И така. Без две думи ще... Не, 3, чакай. Някъде към 5-6 думи. Ще е типичният ни живот. Така. Как може? Защо тук? Да. И така. И здравейте, върнахте! Ей. Къде си? Взех чекпоинта. Браво, бе! Значи аз имам чекпоинта. Чак къде си? Добре, хайде. Клипова си ли го снимаш? Да. Окей. Аз за малко да стигна до втория чекпоинт, ма се пребих. То няма втория чекпоинт. Няма ли? Да. Явно съм бил близко до файнала. Да. Да, бил си близко до файнала, защото финала е Pleasure Plate. Какво ще ми изгледаш клипа, така че... Какво? После викам, като ми изгледаш клипа, ще видиш къде съм бил, докато те е нямало. Да. Така, междувременно, може да кажем, че пак да спомени, че няма да е последно видео за днес, 100%. Ще играме не само в този сервер, но да видим джъмпа от един мой клип на Ironcraft. Да построим на Ironcraft, защото аз един от любимите сервери при беше Ironcraft, но откакто почнах училище, не съм играл Ironcraft, защото почва нещо да ми лагва в Minecraft, пък селски истории, така. Марто, тук, да ти кажа честно, не съм сигурен, че може да се мине. То може да се мине, ма ние с тебе май няма да го минем. Аз мисля, че ще го мина, защото съм много напред.
Добре. F3. Малко да спре лавичето. Окей. Але мен за малко взе да ми лаги много брутално. Нормално са нашли. Вау, напреда съм много. Може ли ти си бил тук? Умря. Мале, ако знаеш как лаги. Да. Лаги като... Ай, се Добре, спри. да, това ще бъде всичко. Ела тук на спавна да приключим заедно. Айде, F5. Ей. F5, айде. Да, готово. Чакай. Това ще бъде всичко за Това този ще бъде епизод. всичко Надявам се да ви е харесало. И чао.